тяло, потопено във вода, остава да се лежи върху дюшека, докато му е кеф. На New Wave BG ще намериш уникални по рода си предложения за почивки. Запази сега, за да ти е кеф после. Хотел Зорница Санс. Оазис на спокойствието Свети Влас. Лукс възнаграден с 5 звезди, който може да получите на цени от 78 лева на човек. Предлагаме ви също ексклюзивен 5-дневен пакет през август с включени закуска, обяд и вечеря на цена от 595 лева на човек с бонус стая с директен морски изглед. Хотел Зорница Санс е разкошно място за семейство с деца, тъй като предлага професионална анимация и тематични вечери. Луксът си личи в удобствата, които са в изобилие в 5-звездния хотел Зорница Санс. Може да се възползвате от ексклюзивната ни оферта и за септемврийските празници с нашата Last Minute оферта и да се насладите на перфектно обслужване в 5-звезден лукс от 78 лева на човек на вечер, с включени закуска, обяд и вечеря и бонус стая с морски изглед. New Wave Holidays – почивката, която търсите.